Гледам, че часовника. Отивам, само аз съм в залата, защото не са станали. Но така е. Тежко заседание до 3 часа българско време. Господин Борисов, резултатите от това заседание какво означават за България? Ами, първо като рамка, да го наречем, с днешния съвет, можем да кажем, че Европейския съюз завършва годината по един добър начин. Еврото е по-стабилно, зоната е по-стабилна, консолидацията на Европейския съюз е по-силна и това са добри сигнали към пазарите, към народите на съответните държави. Именно за това този банков съюз от една страна е дисциплиниращ. Безспорно, след като Европейската централна банка ще има възможност да контролира тези над 6000 банки, които и вчера го говорихме това, има в Европа. След като държавите и извън еврозоната ще имат право на същия глас, каквито големите държави. По-важното според мен от това е, че с този банков съюз се дава вече реален шанс и за икономически растеж и интеграция на държави. И ако беше тежко и продължи толкова до късно, то е именно защото споровете бяха не само да се връщаме към това, което е било, да гарантираме шокови ситуации с фондове ли, през отделни инструменти на комисията ли, а как вече като извлекли си поука от това, което се е случило в тези години на криза, да осигуриме растеж, работни места, особено за младите хора, а именно този банков съюз, този икономически съюз ще гарантира това в следващите 10 години. Мога да цитирам и канцлера Меркел, която каза, че това всъщност, което подписваме, това, което взимаме като решение днес, след 10 години ще се приеме като едно от най-важните решения, които е взимал съюза. Именно защото гарантира икономически растеж и не на последно място дава шанс на държавите, които искат да си направят реформите, да могат да си ги правят. Остана това България да има равен глас с останалите. Да, остана това. България има точно толкова важен глас, колкото имат Германия, Англия, Франция или Гърция, да речем, в случая. Между другото и новините от Гърция вчера бяха позитивни. От нашите съседи знаете, че в понеделник имаме смесено заседание в Атина с техния кабинет и мисля, че в тези много-много тежки времена с този съвет се излучиха позитивни сигнали към Европа. Господин Борисов, снощи сте обсъждали следващите стъпки след общия банков надзор. Стана ясно, че вече се говори и се обсъжда как да се прилагат единен оздравителен механизъм, общи схеми за гаранции на депозитите. След като е готова да бъде част от общия банков надзор, България ще направи ли и тези следващи стъпки? По тези следващи стъпки, как да го обясним само на по-широката публика? Взехме решение, че ще си говориме юни месец по тези теми. И ако беше толкова дълго, още веднъж казвам, е защото се правиха тези финни настройки на срокове. Примерно Франция искате колкото може по-бързо да влизат в действие, други държави като Германия, Холандия, Швеция искат по-далечено във времето с много по-силни инструменти. Защото България, аз винаги съм казвал, когато са правили закона за банките, когато след тежката банкова криза и фалити на банките в България, България се направи един много добър закон за банките, който гарантира тяхната капитализация и тяхната стабилност. Тогавашното правителство и тогавашния парламент са направили едно изключително добро нещо. Винаги съм го подчертал. Сега дума, когато са направили нещо добро, никога не съм го отричал и не съм казал, дайте, виждате ли, какво са направили. Точно обратното, в случая с банките, с банковата ни система и с тяхната стабилност, тогава са взели едно изключително мъдро решение с много добър закон. Това нещо в момента, образно казано, се прави в Европа. Както в България, Българската банка, Народна банка, или национална сега, контролира и наблюдава всички банки в България, дали са капитализирани, дали не източват парите зад граница, смисъл към майките си. Просто много яка банкова система. Това фактически сега ще бъде в правомощията на Европейската централна банка. И сега вече детайлите, за които питате, дали финансовите министри ще участват с този един глас, дали ще се изпрати специален човек, който да е там. Това са детайли.
принципа и рамката е важно, че беше приета. Още имаме неофициална информация на нашия вестник от Българска народна банка, че те били изненадани от това, че България иска още веднага от първи етап да влезе в единния надзорен механизъм. Това, което Иван Искров ми написа няколко съобщения, да? Няколко съобщения от снощи, с което да ме поздрави, да каже, че абсолютно всички, защото ние сме си съгласували между Министерството на финансите, БНБ банка и ние това, което правиме, и аз ви съветвам да го потърсите от мое име, да ви каже, за да не, няма никаква, не само спекулация, а и по тема банка, говоря като система, банкова система, трябва да бъдем много ясни, точни, коректни в изказа. Затова най-добре Искров да го каже с неговия подуправител, с Калин, с него самия, още до среднощ. И до среднощ си разменяхме SMS-и с това, което се случва, защото вижте, това е много специфична материя. Това е изключително деликатна материя. Това е... даже аз им предложих да работим на български език. Защото в български език много ясно се казва кое е да, кое е не, кое може би. Докато тук с много-много време се отделя на английски какво е точно значението на текста може би или ще. Е, около час коментираха колегите дали и какво е точно значението, дали след него не води нещо, което, примерно, да не сме го възприели, извинявам се, или нещо подобно. Просто това е много важно в следващите години, как ще върви системата. И винаги в моите изказвания аз съм поддържал позицията, че трябва да стимулират можещите, трябва да стимулират знаещите, трябва да стимулират финансово дисциплинираните държави и да спреме да мислиме за шоковете или за тези, които народите им се изкушават по популистски или националистически партии, вкарват си бюджетите в огромни дългове и дефицити и след това всички европейски данъкоплаци трябва да им плащаме. Край на кращата. 21 век сме, хората са достатъчно грамотни и когато слушат програмите на политическите партии на избори, трябва да вземат ясното решение. Когато им се обещават огромни пенсии и заплати, да знаят, че това ще бъде за сметка на тяхната стабилност и се наредат след това на опашката да молят за пари. И тогава някой да им ги даде. Защото големите, силните държави, които са си направили реформите, стабилизирали си финансовите системи, въвели са си своя социална система, която е много справедлива, казват, до тук беше с плащането. От тук нататък Европейска Централна банка да контролира, и аз съм убеден, всички банки. И аз съм убеден, че в по-дългосрочен план и Европейската комисия, а и всички, които сме в Европейския съюз, ще отидеме на контрол и на бюджетите на отделните държави. За да може още с превенцията. Представете си, сега ние сме дали бюджет, в който двойно увеличаваме пенсиите и заплати. Тогава Европейската комисия ще каже, добре, Унгария го прави това преди 10 години и сега виждате къде, с какъв дълг от Международния валутен фонд. Вие откъде ще ги докарате тези пари? Това е целта и смисъла на Европейския банков надзор. Добрахте ли те държави, които са извън еврозоната, кои искат също като България да се присъединят към единния надзорен механизъм за банки? Аз съм убеден, че всички ще се присъединят. Аз съм убеден. Сега тези, които не са някой, по... Някой изрази ли желанието? Примерно някой каза, да и ние искаме. Или... Аз не съм авторизиран да говоря от името на колегите кой какво иска, защото не е редно. Но, пак повтарям, и моята позиция беше такава. Колеги, след като искате един ден, ако в нашите народи, в нашите държави стане такава криза, някой да извади пари от собствените си пари или от гаранционните фондове, в които ние ще дадем пари, за да ни плати борчовете, това няма да става. За да има растеж, за да има намаляване на безработицата, за да има конкурентоспособност на Европа с другите континенти, нека така да го наречем,
Трябва да бъдем дисциплинирани. Господин Борисов, това също е за следващата година, обаче явно с нощи много е говорено. В заключенията има текстове за тези споразумения, които страните от еврозоната могат да подписват помежду си с европейските институции, за отделен бюджет, с който те ще бъдат подплатени, за регламент за отделните срещи на върха на еврозоната, за работата на Европейския парламент. Тоест, накратко, според вас всички тези неща очертават ли или не своеобразен център и периферия? То има елементарно справедливост. Ако искаш да участваш, ако искаш да си в голямото европейско семейство, спазваш дисциплината. Няма такава закачка в Европа и никой не би го се съгласил на това, да стоиш отстрани и само да искаш пари. Представете си тези държави, които са на Балканите, да речем Македония, Албания, Сърбия, Черна гора, ние както сме в Европейския съюз, сега да се изправят и да кажат, ми ние понеже сме по-зле, нека България да ни даде пари. Вие като данъкоплатец, какво ще кажете? Ми първо, нека си направят реформите, я да им видим какви са им бюджетите, я да видим как харчат парите, я да видим колко са прозрачни, я да видим в какво ще ги похарчат. И тогава ще извадиш от джоба си сирач, от бюджета на данъкоплатеца да дадеш пари. Тоест, според вас няма драма в това, че явно еврозоната се обособява като едно малко по-затворено пространство вътре в Евросъюза? Ние в договорите си сме приели, че ще влезем в еврозоната. Без Великобритания, Швеция, понеже има референдум, и Дания, мисля, че. Всички други държави сме декларирали, че ще влизаме рано или късно в еврозона. И затова ние настоявахме като условие нашия глас да се чуе там. И да имаме равен глас с останалите. Защото за да се присъединиме след една, 5-10 години, когато България е готова и реши, разбира се, това е работа на местния парламент, ние да знаеме къде отиваме. Това е целта и това е успеха, който сме си постигнали.